go hard in the motherfucking paint, nigga. Здравейте хора, ние сме Wolves Gamers BG, днес играме League of Legends. С нас е нашия фен. Игра с Бланк. Той спечели томболата от няколко човека. Аз играя Дрейвънт. Играя Дрейвън Бот. С мен е Данито, нали, Треш Съпорт. Съпорт на Абдо. Пупи Топ. И Мастър и пак топ. От техния отбор Казикс Джунгъл, Джакс топ, Физ Миц, нали? Тимото Бот и Луциан Бот, най-вероятно, не знам. По-скоро Джакс май ще е бот. Ние нямаме ли това джунгъл, бе? Не. Това е нормал игра. Не знам, просто не ме кефи ранки. Не, че не ме кефи, не знам. Не ма кефи, ама е страх да играя, защото там с минус 3 точки. Оле, това Тимо е топ. Те топ ли си? Майко, брат, лагваме малко. Оле, аз с Физ ли е? Ай, стига. Физ е много Ага. топ герой. Много е гаден, аз не го обичам. Welcome to the League. Казах ви, че ще си купа Дрейвън, купих си го и ето и снимам даже с него. Бат, ти мой! Не, момата! Да ще ги видим. Виж ние какво ги направихме долу. Те ще е това, а да съпорта. Само Ама- да си събера малко пари, те ще видят. Так, демит, съпорт. Да, знаете, като играете треш, го играете на атак демидж, критикъл и атак спит и просто ще сте много... Просто ще видиш какво прави. Сега сам ще го видите, стига да се фидне. Не да се фидне, да, Да вземе хубавите айтеми. да. Като Bloodthirster, Phantom Dancer и други такива неща, и Static Shift, и Infinity Age, и... Не можах да го дара, иначе умираше. Майко, 8 фарам, човек. Аз съм повече едно. Един фарм ли ме да? Ей, сега маната ми, свършва Аз ли? съм едно, защото ти не биш минути. Еми, какво искаш? Да взимаш телефон. То Физ авка ли е? Кой е? Стои ми като някаква... Джи! О, я. На мен ми беше лагнал И само. на мене ми лагна. Сигурно си беше нещо от лигата. Може. Нещо лигата я бъгнаха много, човек. С тия нови тъпи скинове, картини, там... Да, бе. Мене преди лигата си ме кеф повече. Лично. А човек, картуса новия го направиха много яка. Да, бе. И пентакил скина му. Те всичките пентакили скинове ги апдейтнаха. А тя. На той е много як, на Олаф. Welcome to the League, baby. Майко, човек, ти майче точиш повече от мен. Ти имаш повече демидж от мене, бе. Аз дай съм с мастеритата за Апо. Ай, бе, тия таки не много дразна. Не се обиша. Лигата лагва малко. Не знам на вас дали ви лагва, на мен им да. Ай, Ай,
Кога ще умре той? Майче АФК. Искам само да дръпне в някой, брат. Знам, че и ти го искаш, нали? Дай мана и... Където е? Вземеш ме убише, чакай бе. Чакай, че нямам пошен. Репортни са... Ама, с десен бутон се правиш. Аз цъкам лев, то. Ще се ръкава на малко. Давай ти да си вземаш айта. В някой ми се обаждаше. По телефона, скайпа. По мобифон. Мобифончето. Абе брат, кое ще по-яко там? Скиптъра, нали, вампирик, скиптър, дето дава лайфстил или... Взем това път. Трябва да отида малко да пазарувам, ама нищо. Това си е много. То физ. За сега Казикса майче АФК не е дошъл да ганква. А, да. О, Да. за първи път виждам някакъв авка. Аз стига това. Той е много път герой. Тук ще фармаха достоверно. Оф, али стига, само се обаждат Къде? в скайпа. Еми, напиши им, снимаш клип, да те гледат. Да те гледат. Вечерта 100% и ти ще се гледаш, нали? Ясно. Той аз няма да го... Той аз ще си го гледам, дядо. Стоп! Кажи, брат. На някои клип, които сме... На клипчета, които сме снимали, аз нито едно от тях не съм гледал. Честно Аз ли? не си ги гледам. Бойте! Ох. Няма да мага, бич! Остава там, бе. Майка, какво? Казик са дойди Човек на... много се дразна. Изведнъж така спокойно си не викам, то майче АФК и веднага почва да прави кювет. Тато и колкото своите ниво. Поне уърни тук, ако имаш ларт. Не, нямам. То Лусян, оле, той тия имат някакъв театър. Казикс ли е това, бе? А, не, Джакс. Обърках се. Арчи. Дай би спомням, че... Оле, пак ли, бе? Ще го набия то, като го видя. О, аз съм те видяха. Имам полушанка. Не ме е страх да използвам. Само да не дойде Казикс. Ако имаш ларт, чакай. Аз не. Имам чувството, че това физ ще ме убия, ама кога? Попи идва към мен. Пак е хубаво. Вече ти имаш фарма, бе. Аре, бе, къде бягаш сега? Имаш ли мана за едно дърпане, брат? Имам. Като си готов. Оле, там има бит. О, Казикс не е авка, да ти кажа. Само джамба. Видях, направи даблкил. Казикс си е тук, бе. Ама нищо. Без фарм, форева. Брат, плиз, дръпни някой, как имам и двете ножки, брадички. Том Попи какво прави тук, бе? Май Казикс не е. Виж къде Грабни си. го! Аре, бе. Дани! Нищо, 3-1, супер. Ба. Ще умреш ли? Не. Сигурен ли си? Да.
Само малко да ме фиднат, само Не успях да бутам. оставя. Гаджето ми Барби, чали ме мозли. Ария. Ария. Вече има малко лайфстил, което е добре. След малко почвам Attack Speed и Crit Codemage. Другия клип може да е с Фиора или... Бах ти толкова направи! Той колко му резултата? 3-0. Нищо не, всяко. Човек, по някакъв път съм много тъп. Забравям да си използвам телепорта почти винаги. Аз пък Ignite Флаш за секунда го използвам, а Ignite никога. Аз съм се свикнал с Flash Ignite и затова забравям, че имам телепорт. И аз сложи арт, ако имаш. Чай малко да видя нещо. Зад нас е Казикс, брат. Бой. Yes! Аз искам бяга, ще умреш. Толкова добро. Риба! Умрия! Взели ме. То фиска ли е? Оле, разбрах къде е. Опитах се да го избускам, само че беше ми лагнал и... Нищо, 5-2, горе-долу добър резултат. Сега ще им чупа тъпия пеналт. Аз съм 0-0-5. Ей, човек, уж лято ма принаси вали бати, уядаш, брат. Още е пролет. Търната е сега отива. Оле, толкова ли? Няма да забравя за телепорта. Так му го фанахме. Сега така. Не дей го дърпа, нямам първа. В смисъл. Сеща. Вече може да го дръпнеш. Ако искаш. Първо магия да минава с милиони. Виж го това, бе. Това физ нещо прави малко. Аз трябва да рекламата. Какъв? Оле, не! Пуска. Не мога толкова. Ооо. Окей. Напред този? Не. Да, надявам се, нали, да ни харесвате, сабскрайбвайте, Да не харесвате. коментирайте, най-важното. Да видиме дали ви харесват клиповете, най-важното, което. Ние го правиме за кеф, нали, няма какво да правим друго. Така е. Не, пари. Какви пари, бе, то... Що може? Че може, ама... Не съм си го и мислил това, брат. Как играете с дрейване? Аз хищ не мога. С дрейва. Батя. Той е много от герой. Взех ли го, е? Не. Лагна ми, брат. Ще видиш на клипа. Чакай тука. Чува ли си телевизията? Не, света, брат. Чува ли се силно? Не. Чакайте да събориме кулата и ще затворя вратата. Само този физ да го фана само, оле... Отваряй сега първо.
Само ние няма мога да... Чакай. Ти стал за себе си. Миньона те спаси, брат. Иначе щеше да те... Да ти Да, скочи, да. да ти слеуне, чакай, да знаеш, че се ръковна, за да затворя вратата. И да си взема статикче. Бам! Кой каза бум? Бам! Вижте, какъв си кавал! Багажа ти е сливанския кашка, бау. Оле, Попи дойде, закъсня. Апе, апе. Абе, Пупи, нямаше ли стън или нещо? Да, само бута. Да, това беше стън. Това е. То Попи хептем файл. Виж го. Оле, то какво прави, бе? Те имат един И коя пък? И Джакс дойде. Тук и Лусиан. Какво става тук? Това да не е магистрала. Ами, то какво прави тук, бе? Попи, 200. Затваряй. Добре, айде затваряй. Да, виж. Welcome to the League of Dragon. Айде, бе, чао. Според мен Древан е най-добри от АДЦ-тата, па не знам. Ладно ми. И аз... Лард имаш ли по принцип? Да, не знам къде съм. Лагна ли те? Аз ужих, не дей да слагаш. На мен, защо не ми лага? На тебе сега бъгва ли ти? На мене да. Колко пъти са? Ами, 46 и 30. Иначе игра с по 200, ти знаеш, и повече. Давай да съборим тази кочи. Аре, бе, искам да мърдам някъде. Той какво прави, бе? Той е да не би да си пусне ултимейта. Искам да фана някъде. Брат, като имаш дърпане ми кажи, чули? Кога ще сложиш клипа, бе? Аз ли? Да. Еми, ще се опитам веднага като го кача. Като го направим, де. Оф, то кази. Оле, дама. Трипа! Айде, треба. Идвам! Уто е! Не, човек. Не съм ли много криве, брат? От най-сакатите хора съм, бе, брат. Нищо, бе. Какво ще правя? Майко, как си спаших като диде, помислих си, че си от другия бър. Нищо, радвам се. Поне, че ще ги биеме. Резултата ми е горе-долу добър. Аз съм 0-0-7. Еми, Оле, то когато е... Нищо. то нищо няма да ни направи, бе, брат. Той каза, че не е страшен. И то Лусян. И то... Бягайте! И Фис. Бягайте! Бягай! Аз бягам. Той сапорт е за това да помага на другите. Да, виждате, самия меча Казикс. Няма тук. Фис. И сега ще ви попитам честно. В коментарите напишете според вас кой е по-добър, Ренгър или Казикс. Според мен Ренгър е много по-добър. Да. Аз видя, че не бъде. Разбира се, аз видя, че не бъде. Той и това Дайнито има и Ренгър и Казикс. Тя съм единствени герой, че е стреса. По принцип, много яко комбо е, като са... Майко, болен съм. Като са Казикс и той и Ренгър, защото и Казикс може да скача и като се пъхнат и двамата в храстите, направо много яко. Да, ама Ренгър. О, и питаш. Ренгър е много по-як според мен, ама не знам. Да, където бил последен. Като някой ви каже, че Кадикс е последен с Ренгър, го замерете с някой камък или с който имате до вас. Моля ви се, не излагайте Ренгър. Лебланк! Лъбън! Айде, кой ще дойде да се бие, бе? Искаш ли? Аре,
Що ме дръпна, бе? майко, видя ли, въобще не съм го докоснал и свалих половината кръв. Добре, Да, айде. що бяга, бе? Само бяга. О. Кой иска хляб? Ако имаш магията да го дръпнеш, брат. Тя е купата. Тя тук е. Бягай. Видя ли го това, брат? Изкрив. Не е ултимейта ми как изфракна, брат. Дръпни го и тоя, негара. То морския пич го дърпа е. Дръпни който можеш. Кумрията. Точно. Дръпни който можеш. Браво. Казицка ли е? То. Не, човек. Не съм свикнал да се телепортирам там с магията на тоя. Трекши. Да. Аз съм свикнал, не? Пишете в коментарите от нас тримата кой е по-добър. Запомнете не имената и ги напишете. Аз ще ги напиша там като описание. Всички гласувайте за мене. Да. Ще давам при акаунт, трето ниво. Кое ниво? Трето. Виж го, знае, че няма шанс да ни взима и пак. Идва. Ама брат, ние какво си страхуваме, бе, да направим една квадра, искаш ли? Не, няма мама. Нямам кръв. Ай, бяга. Аре, бе. Бягайте. Видя ли колко му източи ти? Имаш, разбрах, що. И сега на види колко като взема и статични тако ще ги правя. И Как сега ти го Аз само не разбрах, Пупи ли е мит или аз? Или чакайте да затворя вратата, че брат ми... дали взема Солбу. Да, взема го. Утре пак ще има клипче. Вече ще се опитваме. Христо, пусни към мене да гледат колко взема на буто. Бързо ще ме убие. Гледам бе. Оле, тървата Ти отиде. си джунгъл, бе, брат. И Фиса такова. Ще ме накъде на криво седа. Да, бе, да. Е, Добър денонощ. Пошо тя майка. Треш към теб идва това. Казих. Вземи го, човек. бас кривя съм. Баси кривря съм. Крив, да, крив, много крив. Даже го казах малко грешно. Казах Кирив, нещо такова. Ама, Джакс. Я пикам. Той Джакс не е проблем. Значи резултата ми вече ме кефи. Не е от най-добрите, да, ама... И моя мати е 019. Човек, физа! Поне го взех. Чачи, Да спия Луциан. Имам чувството, че то Фис ще излезе от някъде, ама къде. Човек, много ме дразят такива, като играят с мастера и не си взимат статик шиф. Той е задължителен айтем, брат. Какъв е то демидж? Поне това можах да го заснема, човек. Ти какви айтем имаш? Взимай си повече критикал. Ой, я тук. Не, Аз идвам и ще им скочим, да знаеш. най-силният футбола умря. Умира! Идвам. Нищо. Ма, сам няма да им скача. Много ясно, трима са. Всяка дойда, къде ще го направя на нищо. Пошо тя майка, слаги на майка. Каранай, лъска, бъдетка, бадара, тайка. Сега реши пари са прави на мозайка. Мозайка! И се видава и съвайка. Тялото й мазно.
Пипа си го бавно. Аз ще мага джаба, а нищо не е жадно. Аз си викам нещо, някакво място. Без цинизми! О, фис, и ти има. Идва, мама. Отивам Къде де. съм крит много мазно. То мастер ли къде е? Бяга. Аре, то умря. А, не. Дъбълки! Дори не знам как го направих. Тя майка, лаги на майка. Не, смай. Пушо тя майка, след малко отиваме за барона. О, Абе, не. Драко на спалнат, нали? Не само барон. Аз тя да убия Казик. Ти? Да? Да, то. Дали на един ще взема? Човек, аз съм АДЦ, ще се опитам да взема той мазник. Аре, ти не. Чак. И аз идвам, чая. Брат, 11 ФПС. Аре, бе! Айде да го вземем това Джакс. Я от тук е. Човек, лагва ми много. Честно. Уби го. Оправи се, майче. 5. Брат. Прави се. Ти колко теми чудраш ли? Имам много критика. Ого, то физ го виж къде е. Колко крит имаш, Христо? Почти всяка игра ги правя по 50 и сега имам 50. Не е много, ама. Не. Я тук е физ. Оле. И кази се. Нямам шанс срещу да. Аз идвам, бе. Само се ръковна да си взема. Дани, ако ти умираше, брат. Ако ти беше... брат, отивам да направя някакъв кил. Или аз не кажа. Ако го взема, брат, ще скефа много. Само, че не знам на кой ще скефа. Аз сега се кипя. Оле, аз искам сам да го убия. Оле. Тук ти има там Тимото, физ. брат, да знаеш, Тимото майче ще идва към те. Или отива на топа. Тимо къде е? Не знам. Усетих му губата. Дойде зимата гъл. Видях къде е. Къде? Горе. Суши паре са прави на мозайка. И после ми Видях го. Уби бе. Само един почен. Сега къде? Вижте какво става на мина. Кой ще дойде? Аз ще имам. Аз съм там. Аз почти съм това. Там съм. Убива. Take this. И господин Триш. Извинете, фрапса ми крашна, много гадно. Не знам защо, сигурно, че имах много лак. Не знам. Брат, много съм болен. Но съм и брат. Сега да ви кажа как се разболях, малко ще ви е смешно. Отивам, нали, събуждам се и ставам да пия вода. Сипвам си една вода от чешмата, нали? И почва да ме боли гърлото. Боли ме и изведнъж, брат,
Започна адски много да ме боли, сеш ли се? И така се разболях. Много гадно и смешно. И тъпо. Тялото е мазно. Типа си глобално. Ти е на тази. За малко да го вземеш, нали? А, Дани. Не. Айде да го вземем това Лусян, много ме дразни. Еми, да дойде на тука. Пра квадра. Не им ли бие ужасно много демидж, брат? Аз бия повече. Айде, умирам. Айма мозайка, тялото е мазно. Типа си глобално. Снимам. О, много. Оу, как е зле? Дани, ти ти сега ли си спълнал, бе? Не. Чакай, дайте. А защо изписа Ейс? Я да знам. Ми... Тялото и... Днеска има концерт на там... The Voice. Вход безплатен. Само че аз не можах да отида, защото трябваше да снимам клипче. Затова... Едно тенкс. Там щяха да пеят ето там Криско, Мария Илиева, там тъпи и други. Хората говорят. Да За какво говоря? По моя адрес говорят. Не могат всичките да го слухат. То нещо... Майче... Наста сам не трудна. Аре за барона. Аз ще разбирам, добре. Не, брат, всичките са тука, брат. Тимото ще умре от мене, брат. Или ще го къснеш, брат. Или правя дабъл, брат. Или нищо, брат. Или имаш ли брат? Имам си брат. Тялото ми бавно, пипа си го бавно. Фана маджа джоба, вика, нещо ми е жадно. Си викам, знаеш, кажи някакво място. Зад нас да няма. Аз стова, къде да ме? Не ти гърдея е. Да! Дразни се от такива хора. Как става екшън? Какъв айтем да си взема? Attack speed, critical damage, например. Аз имам при те крит. Trinity Force или Infinity Age. Който искаш. Тринити форс. По принцип никога не си го взимам, ама сега ще го взема. Те къде са? Оу, какво правите тука, Аре някой да... Руша от тях да стана 13-15. Той е 10-2. Някой го е фиднал. Ма не, колко мен е фиднал. Ами виж резултат на мастера. На кой? На мастера. Оу. Човек, виж колко атак спит има. Пък. Виж, видя ли само с обикновени удари, брат? Не трябва. Аре барона, брат. Ти беше случайно.
Искам да бия накрая някакъв проблем. Аре, по-бързо. Бащи! Взихме го! И аз бих на хората. Та игра малко дълга, бе. И клипа майче ще стане много голям. Видяхте ли го този мазник? Виж го това, мама. Има магазин. Тя той ще би път. Чу. Има магазин и ще тел. Значи... нямам барон вече. Нищо. Може да дойдете тук. Или ето тука, или ето направо инхибитора. Бащи тъпата гъва. Един път, знаеш ли как взех това, Дани? Физ. Аз са Шако. Значи, гледай ме. Чакай, слагаме ето тук такова. Сеш ли се? Jack in the box. Сеш ли се? Да. Да. После ето тука. И да не знаеш първата магия на Физ какво прави. Като се опитва да щупи едното, отива малко по-напред, така чупи едното, чупи другото, чупи, сеш ли се и го убих. Тялото е мазно. Маче ще ни бият. Има шанс да ни бият. Дали ще ги убил? Какъв е този тъп айтем, дето не може да го удряме, бе? Ако е въобще айтем. Това е. Само пари. На кой? На Джакс. Той няма така. Пуши, пален, брат. Умираме! Оле, толкова демиджа! Ка! Пупито! Пупито! И тя би е много демидж. Много демидж. Как бе? Уби само един. Еми... Как бък има в тая игра, бе? Ох, трябва да вземем тая игра, бе. Аз малко... Май те ще вземат. Да, бе, те ще ни бият. Човек. Аре, бе, какво? Дани, Това. демиджа. Дани, демиджа. Такова... Ще я взема, аре. Аре от тука да пъшвам, искате ли? Добре. Такова на колко е? На пълна кръв. Нямаме танк в отбора, бе. Дани, затова трябва да си играеш съпорт. Няма. Пак ли това, бе? То какъв демидж бие, бе, брат? Слушам. Тя. Папат ни е истина. Лусян, нали? Да. Шарк атак. Абе, брат, как беше шаран на английски? Кое? Шаран. Виж, давай. Да. Джони Шарана. Топ пата на Джони Шарана. Колкито човек, много гадно с тия матури. Ма той вече ги мина всичките. Ама, с честно ли е? Давай, те свършва. То знам, че свършиха, де. То е ясно, нали такова, ама... Ги изкара, така ли? Карай ги. И къде ще отиде там? Дия го знам, признака ще отиде.
Еми сега няма какво да правим, да дефтваме. Ние дефитваме направо. Чакайте. То и аз бия горе-долу голям димича, ама то уся ушън. Колко ти е критал? И Тимото, брат, нещо се... Отровата ли? Да. Ти ма запис. Дани! Джони Шарана! Умирам. Аре, тук. Дани, аре да го биеме, бе. Само го дръпни човек и го стани там, дето прави магията ти, дето ги дръпа. И тая тъпалия пупина, какво го играе? На Ability Power Games. Да играе поне тя танк. Тя е там. Стопако. Где е тя злата не ми игри там? Помощ! О-о-о! Shut down! Yes, motherfucker. Човек! Моля ви си, искам тая игра да биеме, брат. Ама знам, че не е възможно. Окей. Good job. Това Казикс откъде е? Откъде е? Сега кой ще пупи? Сега почвам сам с елексирите. Защото нямам друго какво се взема. Има някакъв бъг. То клип е як. Мене си ме кефи. Не знам. Ама само умирам. Става. Айде, някой да бие. Трябва да затворяш. Аз стям долу. Къде бе? Добре. Човек, то бие много димич. Да дадем ли саранда? Те ми бият. Много ясно. Без начин. Еми... Това беше от нас за тази луда игра. Много е... сега ще гръмне два пъти, това трябва да го заснема. Няма. Да, това беше за нас от този супер як епизод. Харесайте, ако ви е харесал. Коментирайте кой е по-добър Рейнгър или Казикс. Коментирайте там други неща. Харесайте, ако ви е харесал, вече го казах. Сабскрайбвайте. И това беше от нас, Wolves Gamers BG. И сигурно този пич, дето играше с нас Фенали, ще играе още епизоди. Да, и довиждане.